Кой е това, бе? Аз съм. И снимам Майнкрафт. Така, здравейте на всички, аз съм Лойд, с мен е 67 и днес ще снимаме на Майнкрафт едно PvP. Казах, че няма да снимам на Майнкрафт. Само едно клипче да играем PvP и се надявам да ви хареса. Ох, не ме удри. Започна ли клипчето ти? Да. Добре, да почваме да те... Така. Не сега, бе. Дам ти 5 секунди да се скриеш, защото съм чест. Добре. 1, 2, 3, Сега ме гледаш. 4, 5. Ме интересува да си бърз. Ти си мазен чойтър. Кой чой трябва? Бъснах се в кактус. Аз съм мазен чойтър. Оф, Айде. Даме тук некъде си. Това Къде е си? Лойд. Аз съм Лойд. Какво е, бе? Там си. Нали си там? Паднах в лава! Аз те буднах, бе, човек. Не, чойтър, мазен чойтър. Къде си? Добре, за да не те обичам и тебе. Обикновено си място, къде съм. Ха? Айде, се онимат му, ще се онем. Баба. Мазен чойтър. Я, мазен чойтър. Аре. Батко и Лойд е. Бат Георги! Оцелих ли те? Не. Бат Георги. Батко. Аре, бе, бати, на теб ти се удари в кръка и отиде към мен и за малко да се ударя с собствената си стрела. Бат. Ей, мазен чойтър. Кой е чойтър, бе? Чойтър. Да, бе. Не. Да, бе, аз съм чойтър. Ще бия. Да, бе. По-рано ме би... Батко ви лъже. Къв батко е, аз съм баща. Батко, ти си батко. Аз съм Добре, баща. аз съм батко. Това е искам да ме. Някой откъде те дебна. Да, бе. Ай, къде изчезна? Мразята. Какво? Абе, ти си хакс. Леле, помислих това за крипър. Та голяма трева и помислих за крипър. И се париш. Да, бе. Утре! Много глупости говоря, защото мисля, че е смешно. Кому е смешното? Песен пееш, бе. Леле, как ми... Капак и пак на флава, бе! Не е честно. Ти си един чойтър, мазен. Честно си е. Какво чойта? Не! Леле, ти джампи точно когато стрелнах. Да, знам, нали, много е гадно така. Да, бе, ти знаеш най-добре, ти си най-газен. Аз съм нахитър просто. Мазен, чойта! Убах ти кила. Точно скочи. Да, кил, те се. Аре. Ойде да аз идвам. Къде ще се скрил? Тайн. Ти я пълна тайн. Няма да ме буташ, брат. Няма. Няма, бе, брат. Пак ли клекна? Да, пак ще клекна. Как е? Браточка. Айде от мен да мине, няма да съм клекнал. Добре. Как може да клекнеш точно когато стрелнах? Абе, ти си много гадна. Пак да не падна в лава. Падай, откачай. Не си клекнала. Ние само локове използваме. Аре, слез долу да те бибипна. Така да се каже. Искаш ли? Аре, бе, аре. Батгорги, къде си? Батгорги, не бе. Не. Батгорги, задушавам се.
Избягах ли тя? Не. Следиш ме, нали? Не. Да, бе, следиш ме за там. Ей, не гледай. Не гледам. Не гледай за съм теб. сигурен, че ме виждаш. Ето те! Аз нямам кофа вода, чой търмаз. И аз нямам. В началото имаш. Но в началото, нали, аз съм убила, Да. Не знам, чуйто. Оф. Леле, как? Къде изчез? Падна, умря ли? Не. Ма. Как казах ма? Мама, ама аз не съм влежил от зомбитата. Пусни ги. Чакай, не ме бий. Оу, как ще те хитна обаче. Не ме бий, бе. Обаче ще те хитна. Аре, пусни ги. Не мога да знам, че ти ще ме... Няма бе, спокойно. Чух слива. Ами да, трябваше да я изстрелям, защото бях си опълнал лъка вече. Но така и стрели. Чакай, не ме убива, ще смъкна от лавата. Да, още съм срещу. Пусни зомбицата. Пуснал съм ги. Добре. Hello. Хело. Чуйто. Ще бегам, бе, Нима, бе. Ей, бегач. Да. Страхливец. Да, така е. Баткови бат Горги ще му убие, казвам. Баткови бат Георги Ко? Баткови бат Горги, не знаеш ли го? Това сте? Да. Може да се знаеш. Аз не съм батко, аз съм татко. Ти Добре. си батко. Датко Горги ще му убие. Датко, не съм ти датко, аз съм ти татко. Добре, татко Горги. Ей, ет. Ще да те гръмна. Какво е това място? Не си го показвал на клипа ти. Знам, точно за това. Знам, че ще игра с теб и да имам някакви препятствия. Какви препятствия? Мозъкът ти е препятства. Откъде знаеш да не спря нещо с нея? Ах, ти мазно, който ли? Какво? За какво трябваше да се хвърляш? И аз някой се блъскам дърво. Ударих ли те? Не. Аре, давай газ. Да, бър газ? Какъв газ, бе, аз трябва да си ям? Аз да си ям. Да си ядеш. Няма значение. Това си отговор, няма значение. Винаги трябва да си ядеш нещо. Не ме цели. Не ме цели. Не ме цели. Ти падна сам. Само не ме цели. Не ме цели. Какта. Ти освен да ме... Ако не падна... Не ти позволявам да си горе, защото ако си горе имаш голям шанс да ме, така да се каже, килнеш. Да, щом се долу ти имаш по-голям шанс, не е честно. Матнет! Да. Падна ли в лавата? Не, защо? Защото съм базен чойтър, брата. Призна си го на твоите фенове. Да, съм базен чойтър, той не може да му убие. Аз съм чойтър. Аре бе, чойтъре, дай да те ударя, само... Чойтъре, дай 5 с мечове. Не благодаря, не благодаря. Защо отиваш на спална? Ах, мазно, чойтърче. Бегай, бей. Се на някой ще успееш така да го прибиеш. Докато аз съм тук горе. Навек скин имаш. Моят пояк. Защо пак скочи, когато стрелнах? Защото съм мазен. Вещица. Хе-хе. И хвърля по тебе. Ще ги остава на тебе. Добре, оставя ги на мене. Аз ще се кача някъде. Що си за топла? Не! Вещицата тръгна към мен. Аха. Нали знаеш, че вещица не може да се убива? Да, не ми поизън. Край. Май. Моля те, мъгни зомбитата, моля те. Не, няма. Нали ще ги да оставиш на мене? Що не са на мене? Не! Кълня не мразят. Никога не съм те обичал. Край. Умирам от зомбите. Леле, зомбито нападна вещицата. Защо е така? Ах, Къляне. Ахет. Ай, 67. Не беше честно. Аз умрях от скелет. Добре, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да харесал как умрях от скелет.
Айде. И до скоро!